Случвало ли ви се е да влезете в някоя стая у дома и внезапно напълно да забравите защо сте отишли там? Или може би сте спрели по средата на разговор, защото една съвсем обикновена дума изведнъж е изчезнала от съзнанието ви за няколко секунди. Може би сте търсили очилата си няколко минути, само за да откриете, че са били точно пред вас през цялото време. Или сте нарекли някого с грешното име, въпреки че познавате този човек от години. Ако някоя от тези ситуации ви звучи познато, не сте сами. Милиони хора над 60 годишна възраст преживяват подобни моменти всеки ден и почти винаги получават един и същ отговор. Това е нормално за възрастта. Това е част от остаряването. Всеки започва да забравя разни неща, когато остарее. След като чуят това толкова много пъти, повечето хора просто го приемат. Приемат, че паметта им ще отслабва. Приемат, че концентрацията им ще намалява. Приемат, че мисленето им ще става по-бавно. Приемат, че няма какво да направят. Но какво ще стане, ако тази история не е толкова проста, колкото изглежда? Ами, ако много от тези забравяния не са просто последица от възрастта? Ами, ако те са признаци на процес, който се развива бавно в мозъка от много години? Защото има нещо, което малко хора знаят. Когнитивният упадък рядко започва, когато забележите първите симптоми. В повечето случаи той започва много по-рано. Години по-рано. Понякога десетилетия по-рано. Докато продължавате да работите. Докато шофирате нормално. Докато разговаряте с приятели. Докато водите привидно здравословен живот. В мозъка ви може да се случват важни промени, без да се появи нито един очевиден симптом. Именно това е истинският проблем. Мозъкът рядко изпраща драматични предупреждения. Той прави малки намеци, малки забравяния, малки разсейвания, малки грешки, които изглеждат незначителни. А когато най-накрая осъзнаем, че нещо се е променило, част от процеса вече може да е напреднал. Според доктор Уилям Ли, лекар и изследовател, известен със своите проучвания върху храненето и метаболитното здраве, съществува много по-силна връзка, отколкото предполагаме, между това, което поставяме в чинията си всеки ден, и скоростта, с която мозъкът ни остарява. И тук е моментът, който изненадва много хора. Най-голямата опасност за паметта не винаги идва от рядко заболяване. Не винаги идва от генетиката. Не винаги идва от възрастта. Много често тя идва от навици, повтаряни ежедневно в продължение на години. Навици, които изглеждат напълно нормални. Навици, които милиони хора следват всеки ден. Когато мислим за нещо вредно за здравето, обикновено си представяме цигарите. Десетилетия наред слушаме за опасностите от тютюнопушенето. Рак. Проблеми с дишането. Сърдечно-съдови заболявания. Но има друг проблем, който може сериозно да засегне мозъка и който много хора консумират по няколко пъти на ден, без никакво притеснение. Той не идва в кутия цигари. Няма миризма на дим. Не привлича внимание. Намира се в храната. Намира се в напитките. Намира се в продукти, които присъстват в почти всеки супермаркет. А ефектите му обикновено се натрупват бавно с течение на годините. Преди да продължим, искам да ви задам един въпрос. Забелязали ли сте промени в паметта си през последните години? Случва ли ви се по-често да забравяте имена? Случва ли ви се да влезете в стая и да забравите защо сте отишли там? Налагало ли ви се да се върнете, за да проверите нещо, защото не сте сигурни дали вече сте го направили? Напишете в коментарите. Искам да разбера кой от тези признаци се случва най-често във вашето ежедневие. Сега нека разберем какво всъщност се случва. За целта трябва да поговорим за един от най-изследваните процеси, когато става дума за стареенето на мозъка – хроничното възпаление. Когато чуем думата възпаление, обикновено си представяме болка, представяме си инфекция, представяме си нараняване, но съществува и друг вид възпаление. Възпаление с ниска интензивност, което може да остане активно години наред. Без болка, без температура, без ясни симптоми. През това време организмът постепенно натрупва увреждания. Кръвоносните съдове са засегнати. Метаболизмът е засегнат. Сърцето е засегнато. И мозъкът също. Изследователите са установили, че този процес може да наруши комуникацията между невроните. Може да затрудни образуването на нови мозъчни връзки. Може да отслаби функции, свързани с паметта и ученето. И може да ускори стареенето на мозъка.
Най-притеснителното е, че много от най-разпространените храни в съвременното хранене помагат този процес да остане активен. Но съществува и втори механизъм, който тревожи специалистите още повече – инсулиновата резистентност. Когато хората чуят този израз, обикновенно мислят за диабет. Но повечето не знаят, че инсулинът изпълнява важни функции и в мозъка. Той участва в използването на енергията от невроните, подпомага комуникацията между нервните клетки, участва в процесите, свързани с паметта, и допринася за здравословното функциониране на областите, отговорни за ученето. Проблемът започва, когато организмът е постоянно изложен на големи количества захар и силно преработени въглехидрати, газирани напитки, сладкиши, торти, бисквити, индустриални десерти, рафинирани хлебни изделия, подсладени напитки. В началото организмът успява да се справи с това натоварване, но с течение на времето клетките започват да реагират все по-слабо на действието на инсулина. Това състояние се нарича инсулинова резистентност. И когато това се случи, не страда само тялото. Страда и мозъкът. Някои изследователи дори наричат болестта на Алцхаймер диабет тип 3. Макар това да не е официална медицинска диагноза, определението показва колко тясно са свързани метаболитното здраве и здравето на мозъка. Колкото по-трудно организмът контролира нивата на глюкозата, толкова по-голямо може да бъде въздействието върху паметта, върху концентрацията, върху умствената яснота. Ако информацията ви е полезна до този момент, оставете едно харесване. Този прост жест помага видеото да достигне до повече хора, които също искат да защитят паметта си и да разберат по-добре как старее мозъкът. Това е 100 пъти по-лошо от пушенето за мозъка ви и никой не го казва. Случвало ли ви се да влезете в някоя стая у дома и внезапно напълно да забравите защо сте отишли там? Или може би сте спрели по средата на разговор, защото една съвсем обикновена дума изведнъж е изчезнала от съзнанието ви за няколко секунди. Може би сте търсили очилата си няколко минути, само за да откриете, че са били точно пред вас през цялото време. Или сте нарекли някого с грешното име, въпреки че познавате този човек от години. Ако някоя от тези ситуации ви звучи познато, не сте сами. Милиони хора над 60 годишна възраст преживяват подобни моменти всеки ден. И почти винаги получават един и същ отговор. Това е нормално за възрастта. Това е част от остаряването. Всеки започва да забравя разни неща, когато остарее. След като чуят това толкова много пъти, повечето хора просто го приемат. Приемат, че паметта им ще отслабва. Приемат, че концентрацията им ще намалява. Приемат, че мисленето им ще става по-бавно. Приемат, че няма какво да направят. Но какво ще стане, ако тази история не е толкова проста, колкото изглежда? Ами ако много от тези забравяния не са просто последица от възрастта? Ами ако те са признаци на процес, който се развива бавно в мозъка от много години? Защото има нещо, което малко хора знаят. Когнитивният упадък рядко започва, когато забележите първите симптоми. В повечето случаи той започва много по-рано, години по-рано, понякога десетилетия по-рано, докато продължавате да работите, докато шофирате нормално, докато разговаряте с приятели, докато водите привидно здравословен живот. В мозъка ви може да се случват важни промени, без да се появи нито един очевиден симптом. Именно това е истинският проблем. Мозъкът рядко изпраща драматични предупреждения. Той прави малки намеци, малки забравяния, малки разсейвания, малки грешки, които изглеждат незначителни. А когато най-накрая осъзнаем, че нещо се е променило, част от процеса вече може да е напреднал. Според доктор Уилям Ли, лекар и изследовател, известен със своите проучвания върху храненето и метаболитното здраве, съществува много по-силна връзка, отколкото предполагаме, между това, което поставяме в чинията си всеки ден, и скоростта, с която мозъкът ни остарява. И тук е моментът, който изненадва много хора. Най-голямата опасност за паметта не винаги идва от рядко заболяване, не винаги идва от генетиката, не винаги идва от възрастта. Много често тя идва от навици, повтаряни ежедневно в продължение на години. Навици, които изглеждат напълно нормални. Навици, които милиони хора следват всеки ден.
Когато мислим за нещо вредно за здравето, обикновено си представяме цигарите. Десетилетия наред слушаме за опасностите от тютюнопушенето. Рак, проблеми с дишането, сърдечно-съдови заболявания. Но има друг проблем, който може сериозно да засегне мозъка и който много хора консумират по няколко пъти на ден, без никакво притеснение. Той не идва в кутия цигари, няма миризма на дим, не привлича внимание. Намира се в храната, намира се в напитките, намира се в продукти, които присъстват в почти всеки супермаркет, а ефектите му обикновенно се натрупват бавно с течение на годините. Преди да продължим, искам да ви задам един въпрос. Забелязали ли сте промени в паметта си през последните години? Случва ли ви се по-често да забравяте имена? Случва ли ви се да влезете в стая и да забравите защо сте отишли там? Налагало ли ви се да се върнете, за да проверите нещо, защото не сте сигурни дали вече сте го направили? Напишете в коментарите. Искам да разбера кой от тези признаци се случва най-често във вашето ежедневие. Сега нека разберем какво всъщност се случва. За целта трябва да поговорим за един от най-изследваните процеси, когато става дума за стареенето на мозъка – хроничното възпаление. Когато чуем думата възпаление, обикновено си представяме болка, представяме си инфекция, представяме си нараняване. Но съществува и друг вид възпаление. Възпаление с ниска интензивност, което може да остане активно години наред. Без болка, без температура, без ясни симптоми. През това време организмът постепенно натрупва увреждания. Кръвоносните съдове са засегнати, метаболизмът е засегнат, сърцето е засегнато. И мозъкът също. Изследователите са установили, че този процес може да наруши комуникацията между невроните, може да затрудни образуването на нови мозъчни връзки, може да отслаби функции, свързани с паметта и ученето, и може да ускори стареенето на мозъка. Най-притеснителното е, че много от най-разпространените храни в съвременното хранене помагат този процес да остане активен. Но съществува и втори механизъм, който тревожи специалистите още повече – инсулиновата резистентност. Когато хората чуят този израз, обикновено мислят за диабет. Но повечето не знаят, че инсулинът изпълнява важни функции и в мозъка. Той участва в използването на енергията от невроните. Подпомага комуникацията между нервните клетки. Участва в процесите, свързани с паметта. И допринася за здравословното функциониране на областите, отговорни за ученето. Проблемът започва, когато организмът е постоянно изложен на големи количества захар и силно преработени въглехидрати. Газирани напитки, сладкиши, торти, бисквити, индустриални десерти, рафинирани хлебни изделия, подсладени напитки. В началото организмът успява да се справи с това натоварване. Но с течение на времето клетките започват да реагират все по-слабо на действието на инсулина. Това състояние се нарича инсулинова резистентност. И когато това се случи, не страда само тялото. Страда и мозъкът. Някои изследователи дори наричат болестта на Алцхаймер диабет тип 3. Макар това да не е официална медицинска диагноза, определението показва колко тясно са свързани метаболитното здраве и здравето на мозъка. Колкото по-трудно организмът контролира нивата на глюкозата, толкова по-голямо може да бъде въздействието върху паметта, върху концентрацията, върху умствената яснота. Ако информацията ви е полезна до този момент, оставете едно харесване. Този прост жест помага видеото да достигне до повече хора, които също искат да защитят паметта си и да разберат по-добре как старее мозъкът.